Пътуваш. Подаваш документи и харчиш пари. Защо? Нали избираш професия? Не избираш професия случайно. Не си избираш букетче. Избираш си нещо, което трябва да ти върши работа в живота. Защо? Внимаваш, защото искаш да бъдеш себе си. Да правиш това, което мечтаеш. Да не си като другите. Защо? За да избягаш от вашите. Пътуваш. И лекции, и изпити. За да не си като сестра си 16 годишна с бебе в ръка. И изпити. За да не си като майка си. И внимаваш. Много внимаваш. Да не ти се случи бебето на Ани вместо изпити или пиячката на Петю вместо подписи. Внимаваш, защото искаш да бъдеш себе си. Да правиш това, което мечтаеш. Да не си като другите. Ти можеш. Най-важното, като избираш специалност, е да разбереш какво ще работиш с нея. Провери завършилите тази специалност, с какво се занимават, каква е заплатата им. Прецени дали това е за теб. Аз, например, знам от малка, че искам да бъда актриса. Да прецениш дали успехът ти от дипломата е достатъчно добър. В повечето университети изискват оценки от дипломата, които са съществена част от класирането и избора ти. Да провериш и спазваш сроковете за подаване на кандидат-студентските документи. Обикновено в края на юни месец всяка година. Естествено, аз не ги бях проверила и подадох в последния момент. А това е сложно. Затова се постарайте да проверите всичко през април. Да започнеш подготовка за приемните изпити веднага. Намери преподавател, който да те подготви по програмата на конкретния изпит. Аз кандидатствах 3 години безуспешно, защото не се бях подготвила сериозно, мислих си, че ще се справя сама. Отиди на време на изпита си. Да, един път закъснях за изпита. Успах се. Имам един приятел, който пък си забрави личната карта и не го пуснаха в залата за изпита. Да провериш кога са сроковете за класиране в университета. Да следиш за резултатите. Много често класирането и записването става в рамките на 2-3 дни. Изпуснеш ли срока, въпреки че си класиран, няма да имаш право да се запишеш. Да спазиш минималния срок за записване, ако си приет. Да платиш първата си семестриална такса. Тя се плаща при записването. Ако си от друг град, университета предлага общежитие. Това е най-евтиният вариант за живеене. Общежитието. И срещаш нови и нови хора, свестни и не толкова. Други като теб, успели да преборят стереотипите на семействата си и да създадат нови, образовани семейства. А може би и любовта. Пътуваш. А ти къде си?